Към благотворителната инициатива на великотърновските мотористи се включиха любители на моторите от цялата страна. На сборния пункт от ранни зори заприждаха млади доброволци, облечени като дядо Коледа. Яките скоростни машини и каските на мотористите също носеха символите на светлия празник Рождество Христово. Изненада за всички беше голямата шейна, която пътуваха Добрият старец и Снежанка. Шейната е била конструирана от мотористите специално за благотворителната акция. Още с нейното пристигане впечатлените деца побързаха да се качат в нея. Ще се включа, защото не просто защото е някаква инициатива, защото е Коледа и всяко едно дете заслужава да получи каквото и да било, защото това са хора, които деца, които имат нужда от грижи, а те не ги получават от съответно хората, които би било правилно да ги получават. Те нямат родители, изоставени са. По Коледа винаги трябва да се случат чудеса. А за едно дете това да види много дядо Коледа си, особено на мотори, това е едно чудо. Смятам, че децата, лишени от родителски грижи, имат желанието и невъзможността да празнуват празника и ни сме тук, за да ги зарадваме поне малко. Най-младият великотърновски парламентарист остана верен служител на коледния дух и със свои съмишленици организира коледната благотворителна акция. Ще посетим малките деца да се зарадват. Приготвили сме една шейна на дядо Коледа, която могат да се снимат, да се качат ако желаят и да си прекараме една прекрасна Коледа. Благотворителната мото Коледа обиколи великотърновските домове за деца, лишени от родителски грижи. Децата бяха зарадвани с подаръци и лакомства. Средствата събрани от специалните мобилни и стационарни дарителници, разположени в търговски обекти на старата столица, ще бъдат предоставени на социалните домове в региона.